Продължава обновяването на парковете в Стара Загора. Със символична първа копка започна ремонтът на емблематичната станционна градина, която се намира до ЖП гарата. Проектът е на стойност на 4 милиона лева, осигурени от оперативна програма Региони в растеж. Ще бъде напълно обновена и алейната мрежа с нови, различни по форма и цвят, бетонови павета, като ще дадем възможност на основната ни ос север юг да бъде обновена и акцентирана с различни площади. В централната зона предвиждаме водна площ, която ще бъде комбинация от сух фонтан и водно огледало. Станционната градина ще придобие изцяло нов облик и ще бъде въведено видеонаблюдение. Това е нашата обща задача, да обновим градината, да обновим облика й, да приведем нов дух в тази градина. В станционната градина се намират 17 скулптури, създадени през 1987 и 89 година по време на международни симпозиуми. По време на ремонта ще бъдат почистени и реновирани. Заедно с строителните дейности, с промяна на алейната мрежа, с поставянето на нови растителности като видове, всъщност тези 17 скулптури да намерят своето достойно място, да бъдат разположени близо до алеите, хората да могат да ги виждат, да им се радват. Станционната градина в Стара Загора трябва да придобие нова визия до края на 2022 година.